Днес, скъпи телци, ще почувствате прилив на енергия и вдъхновение, които ще ви помогнат да постигнете цели, които отдавна сте си поставили. Споделете позитивната си енергия с близките си и се наслаждавайте на малките радости в живота. Днес рибите ще почувстват прилив на креативност, което ще им помогне да намерят нови решения на стари проблеми. Взаимодействия с близките ще бъдат особено вдъхновяващи и радостни, така че се насладете на време с тях. Днес лъвовете ще блестят със своята енергия и креативност, привличайки вниманието на околните. Възможности за нови запознанства и вдъхновение за лични проекти ще направят деня още по-вълнуващ. Днес козирозите ще усетят прилив на енергия и вдъхновение, което ще им помогне да постигнат важни лични цели. Взаимоотношенията с близките ще бъдат особено хармонични, така че не пропускайте да споделите радостта си с тях. Днес овните ще почувстват прилив на енергия и вдъхновение, който ще ги мотивира да разгърнат своите творчески идеи. Възползвай се от тези позитивни емоции, за да предприемеш нови инициативи и да се свържеш с близките си. Днес близнаците ще бъдат изпълнени с енергия и любознателност, което ще им помогне да осъществят интересни разговори и нови запознанства. Възползвайте се от възможностите за творчество и изразяване на идеи, креативността ви ще блести. Днес ще усетите повишена емоционална свързаност с близките си, което ще ви донесе радост и удовлетворение. Възползвайте се от този позитивен момент, за да споделите своите чувства и да укрепите връзките си. Днес е перфектен ден за организиране на нови планове и поставяне на цели, които ще те вдъхновят. Взаимоотношенията с близките ще бъдат особено хармонични, така че се възползвай от възможността да споделиш радостта си с тях. Днешният ден ще донесе нови възможности за социална интеракция и творчество, които ще осветят настроението ти. Увереността ти ще привлече позитивни хора и ситуации, така че не се колебай да се включиш активно. Днес скорпионите ще се насладят на моменти на дълбока свързаност с близките хора и ще успеят да разрешат давнашни недоразумения. Възползвайте се от енергията на деня, за да реализирате творчески идеи и да покажете на света своята уникалност. Днес е идеален ден да разгърнете креативността си и да се свържете с нови хора, които ще ви вдъхновят. Отворете сърцето си за нови възможности и не се страхувайте да се впуснете в нови приключения. Днес Водолей ще изпита вдъхновение и креативност, които ще направят деня ви особено продуктивен. Общуването с близки и приятели ще донесе радост и нови идеи, така че се възползвайте от социалните си връзки.